Масовни протести срещу властта. Евродепутати подкрепиха така нареченото Велико народно въстание. Броят на заразените с COVID-19 нараства лавинообразно. Днес са над 900. На този фон карантината ще бъде намалена. Да намалят карантината на 10 дни. Спазване на дистанция. В момента тестват колкото искат, с колкото искат тестват. 20% по-високи минимална и максимална пенсия до година е заложено в проекто бюджета на НОИ. За тези, които са с най-ниски пенсии, до 369 лева, говорим за около 340 000 души, има възможност да се раздадат ваучери за храна. Нападение в парижко предградие. Учител по история беше жестоко убит. Нападателят беше застрелян от полицията. Вие сте с късните новини по света и у нас. Добър вечер! 100 дни на протести срещу правителството и главния прокурор. Протестите започнаха на 9 юли, а за днес организаторите обявиха така нареченото Пето Велико народно въстание. Шествието приключи пред сградата на БНТ. Вижте обобщение на 100-ния ден на протеста. Тази протестна вечер хората на площада получиха подкрепата на евродепутати, които специално пристигнаха в България. Докато вие сте на улиците в София и по други градове по света, ние преговаряме в Брюксел и също защитаваме вашите права. Ние се борим срещу това еврофондовете и евросредствата да не отиват в джобовете на корумпирани правителства, които не слушат своите граждани. Освен Пол Танг, пред протеста се изказаха още трима евродепутати. Протестът премина в шествие до храм паметника Александър Невски, където протестиращите останаха за кратко. Протестиращите заявиха, че вече 100 дена властта не ги чува. Мисля, че ще ни чуе, ще и не се наложи да ни чуе. Властта доказа единствено, че е възможна диктатура по време на демокрация. Че се радвам на подкрепата от Европа и се надявам да продължи. Следваща спирка за протестното шествие бе Българската национална телевизия. Протестиращи опитаха да влязат в сградата, но полицията ги спря. В отговор бяха хвърляни предмети по униформените. Ситуацията с COVID-19. Пореден ден с рекорден брой на заразени у нас. Страната ни е все по-близо до границата от 1000 новозаразени на ден. И днес Благоевград се нарежда сред градовете, които остават най-засегнати от коронавируса. Там затягат мерките. В Търговище са отложени всички масови мероприятия, докато пикът на заразата не отмине. На този фон премиерът Борисов поиска карантината да бъде намалена на 10 дни. В Европа за първи път за седмица бяха регистрирани около 700 000 нови случая на заразени. Ето и цифрите. 914 са новите случаи в страната през последното денонощие. Направени са 6324 PCR теста. Това означава, че от изследваните 14,5% са положителни. Сред заразените с COVID са и 43 медицински служители. А въпреки лавинообразния ръст на заразени, премиерът обяви, че карантината в България ще бъде намалена на 10 дни. Тази сутрин Борисов е дал нареждания за това на здравния и образователния министър. Още от Ирина Цонева. Основният мотив на премиера е да не се нанасят повече щети върху психичното здраве на хората. Децата трябва да ходят на училище. Да намалят карантината на 10 дни. Спазване на дистанция. В момента тестват колкото искат, с колкото искат тества. Просто само на ден държавата харчи над 120 000 лева за тестове. Над. Че се обмисля намаляване на броя на дните за карантина от 14 на 10 у нас, съобщи прав. Доцент Кунчев още миналата седмица. Защото първите 4-5 страни в Европа вече минаха на 10-дневна, а някои страни в света минаха на 7-дневна. Има достатъчно доказателства. Опитвате се да приемате всичко буквално едно към едно, в медицината не е така. Човек може да дава положителна проба месеци наред, но той няма да е заразен.
не е едно и също положителен и зараза. Днес премиерът Борисов подчерта отново, че само ако у нас се спазват стриктно изискванията за носене на маски, дистанция и дезинфекция, няма да се налага да се предприемат други мерки. Поиска и контрол на разпореденото от Здравното министерство, както и препоръки към хората да не пътуват там, където има пик на заболели от COVID и у нас, и в Европа. Тук е много важно всеки един българин да знае, че пазейки себе си, пазейки този за него, пази и бизнеса, пази и туризма, пази и ресторантьорския бизнес, пази и конгресния туризъм. Не трябва да съсипваме поколенията за едно дете, когато се лиши от социалната среда, от учителя, от другарчета. Това никак не е добре. Като много важна цел пред всички европейски държави, българският премиер определи разпределението на новата ваксина срещу COVID-19 да става прозрачно и тя да бъде на достъпна цена за всички страни членки на Европейския съюз. Бойко Борисов изрази обаче съжаление, че една по една компаниите спират тестовете на ваксините, защото вирусът мутира много. Благоевград затяга мерките, ограничават се масовите събирания. Причината е рекордният брой заразени с коронавирус. В областта те са 91. Заради ръста на заразени с коронавирус в Благоевград се ограничават за 14 дни провеждането на сватби, кръщенета и събирания на големи компании в заведенията. Благоевград води класацията в нашата област. Пробите, които се взимат, са най-голям брой от цялата страна. Може би това е една от причините, без да уважаваме обстановката, да сме първи, да сме в червената зона. Повечето жители на Благоевград са против въвеждането на по-строги мерки от сегашните. Тези са достатъчни, стига само да се спазват. А спазват ли се? Почти съм сигурен, че не се спазват. Не се спазват. Защо според вас? Ами не мога да кажа. Това е отговорност на всеки един. Сам взима решение дали да ги спазва или не. Ами имаме мерки и си сваляме маската под носа. Влизаме в магазина и си я дърпаме направо долу на брадичката. Ами то не работи така нещата. В училищата ситуацията е спокойна. От регионалното управление на образованието казаха, че малко над 1% от всички ученици в областта са под карантина. Обстановката не е критична от гледна точка на това да се предприемат така драстични мерки към преминаване на, да речем, обучение в електронна среда от разстояние. Два от факултетите на Югозападния университет обаче минават на дистанционна форма на обучение за около 2 месеца. Още 45 са новите случаи в област Търговище. От началото на пандемията заразените там са 430. Сред тях има учители, ученици и медицински персонал. Трите болници в града са препълнени, затова здравните власти решиха да се хоспитализират само сериозните случаи. Отложени са всички общински мероприятия. Добър вечер. Дали Търговище ще се справи с COVID-кризата, зависи от спазването на противоепидемичните мерки. Тук хората ходят с маски дори и навън. Но според лични лекари, броят на заразените е много по-голям, защото пред кабинетите им има хора с грипни симптоми. Колкото до това, дали ще се върнат децата от двете затворени училища в класните стаи другата седмица, зависи от броят на заразените през следващите дни. Още по темата, вижте. От 94 легла в болниците в Търговище, Попово и Омуртаг само 13 са свободни. Очаква се броят им да бъде увеличен. 10 броя има заявка от МБАЛ Попово да ги увеличиме и 10 броя ще подадат днес МБАЛ Търговище и областната болница за разкриване на нов тряжно отделение, което да бъде като основа при поемане на болните от COVID или съмнителните към COVID и оттам преразпределението им. В двете големи гимназии в града 15 преподаватели и 9 ученици са с положителни проби за коронавирус. Учителка с COVID е починала. Заради страха от заразата не могат да намерят кой да замества. Дъщерята на Ана Ватева учи в първо средно училище. Майката казва, че е притеснена за здравето на цялото си семейство. Моето дете по-добре напредва с материала, когато е в присъствена форма на обучение. Но ако здравните власти преценят, че е по-добре да обучението да се извършва от вкъщи, няма да имам против, разбира се. Много родители вече са предприели стъпки в тази посока. В момента сме затрупани с заявления за преминаване в обучение в електронна среда от разстояние. Така че ще имаме една група ученици, които без да имат заболявания, с подадено заявление, с разрешение на регионалното управление, ще присъстват онлайн в класа.
клас. Само за два дни здравните инспектори са установили на 40 нарушения за неспазване на противоепидемичните мерки в заведения, предприятия и градския транспорт. От ръководството на общината и областната управа смятат, че занижаването на мерките е в основата на бума на заразата в региона. Листи на чакащи за противогрипна ваксина. Нова доставка за свободния пазар се очаква през следващата седмица. Още от края на септември аптеките записват желаещи да си купят ваксина. В листата на чакащите за противогрипна ваксина в тази аптека са записани над 40 души. В края на септември е първият човек, който се записва. Има колеги, които имат списъци по 250-300 човека. Много повече хора, които до сега не са поставили ваксина, млади хора, също имат интерес и питат и се записват. От фирмата производител съобщиха, че 70 000 дози противогрипна ваксина ще бъдат доставани в аптеките следващата седмица. Няма да стигна. Единият търговец на едро ни каза, че на база оборота, който правим, 10 000 лева оборот, 3 ваксини, което е много, много минимално. Заради голямото търсене, ваксините за свободния пазар са с 15% повече в сравнение с миналата година, а по програмата за безплатна имунизация на хора над 65 години са осигурени 180 000 дози, които се очаква да пристигнат у нас до края на седмицата. Общо практикуващите лекари, които са направили заявка, могат да ги чакат след вторник, сряда при тях и да започнат вакцинирането по списък на техните пациенти. Ваксините ще бъдат разпределени между около 3300 семейни лекари. Има хора, които ще искат да им се постави ваксина, няма да можем да я поставим поне по програмата. Надявам се поне да могат да си я закупят. Семейните лекари ще имунизират приоритетно пациенти над 65 години с хронични заболявания, а допълнителна доставка на нашия пазар една от компаниите може да осигури най-рано през януари до година. За пари сега 20% по-високи минимална и максимална пенсия от 1 януари следващата година. Това е заложено в проекто бюджета на Държавното обществено осигуряване, с който посвети у нас разполага. Осигурителната вноска не се променя. Минималната пенсия за осигурителен стаж и възраст се увеличава с 50, а максималната с 240 лева. Всички пенсии ще бъдат усъвременени с 5% от 1 юли до година. А от януари до март всички пенсионери ще получават добавка от 50 лева. Заложено увеличение на минималния осигурителен доход за самоосигуряващите се от 610 на 650 лева. Максималният осигурителен доход остава 3000 лева. Обезщетението за отглеждане на дете през втората година остава 380 лева. Предвидените разходи за пенсии до година са над 12 милиарда и 340 милиона лева. Те са с почти 17% по-високи в сравнение с тази година. Държавата ще осигури над 6 милиарда и 200 милиона за покриване на недостига в бюджета на Държавното обществено осигуряване. Всички пенсии да бъдат увеличени с еднакъв процент от до година, хората с най-ниски пенсии да получават ваучери за храна. Това е една от идеите, които обсъжда Социалното министерство, съобщи министър Деница Сачева в Добрич. Все още не е ясен размерът на парите за храна, но по думите на министър Сачева няма да надхвърлят 120 лева месечно. За тези, които са с най-ниски пенсии до 369 лева, говорим за около 340 000 души, има възможност да се раздадат ваучери за храна. Така че все още какво ще бъде окончателното решение е рано да го предпоставяме. Това, което съм казала, продължава да бъде валидно и в сила. Това, което ще се опитаме да убедим народните представители при приемането на бюджета, е, че може би ще е по-добра комбинация между социално осигуряване и социално подпомагане. Към Франция сега учител по история беше жестоко убит в предградие на Париж. По-късно нападателят беше застрелян от полицията. Разследването е поето от Френската национална антитерористична прокуратура. Френският президент Емануел Макрон и министри пристигнаха в колежа, където е преподавал убитият. Нападението е извършено в западно предградие на Париж около 17 часа местно време този следобед. Полицията се е отзовала на сигнал за подозрителен мъж, който обикалял край училище. Близо до него е открита жертвата. При опита за задържане мъжът е извадил хладно оръжие и е бил застрелян от силите на реда. По непотвърдена информация той е извикал «Аллах е велик». Нападателят е прерязал гърлото на своята жертва на улицата, съобщи полицията. Убитият е преподавал история в местен колеж. В началото на месеца родители са се оплакали, че той показал в час карикатури на пророка Мохамед.
Разследването е в ход и полицията съветва гражданите да избягват района. На място пристигна магистрат от антитерористичната прокуратура на Франция. Създаден е кризисен щаб, а вътрешният министър се завръща спешно от чужбина. През последните години във Франция имаше поредица от нападения на ислямисти. Този случай напомни за атаката срещу редакцията на сатиричното списание Шарли Ебдо преди 5 години. Миналия месец имигрант от Пакистан рани двама души край сградата. Тази вечер депутатите от Националното събрание почетоха паметта на убития учител. Министърът на образованието нарече убийството нападение срещу френската нация. Българска следа в схема за пране на пари чрез хакерски атаки. ГДБОП съвместно с техни колеги от 16 държави разкриха международна престъпна група. Акцията е ръководена от ФБР и португалската полиция в координация с Европол. Чрез сложна мрежа групата е помогнала за изпирането на милиони евро, източени от жертви на киберпрестъпления, предимно от Съединените щати и Европа. Арестувани са 20 души, българите намесени в схемата са разпитани и освободени. Безработни строителни работници от Варненско, които не владеят английски език. Такъв е профилът на българите, въвлечени в схемата. Били наети чрез техни познати. Обещано им е да пътуват в различни държави, за да ремонтират имоти. Когато са пристигнали там, им е казано, че предвид тяхната трудова дейност, която ще извършват на територията на Лондон в конкретния случай, е необходимо да подпишат документи. Подписали са някакви документи, стояли са няколко седмици в Лондон и впоследствие им е казано, че няма да извършват ремонта, за който са дошли и са пратени обратно в България. Всъщност, по този начин, чрез финансовите молета са откривани различни банкови сметки, през които били прехвърляни парите за изпиране. Заплащани са им сравнително малки суми до 2000 лева или евро. Били поемани разходите им по пътуване и настаняване. Част от българите не са били наясно в какво се замесват, но други са знаели какво правят. Тези финансови молета са им е заплащано, за да закупят къща на територията на област Варна и там участниците и членовете и ядрото на организираната престъпна група са инсталирали устройства за купаване на биткоин валути, с които биткоин валути вече се разплащат с техните клиенти, хакерите. Групата е действала от 4-5 години. Дейността им е рекламирана на един от най-известните хакерски форуми, където участието е платено и само след специална покана. За услугата прибирали солидна комисионна, около 40-50% от парите за изпиране. Чужденци, участници в схемата са използвали фалшифицирани български и полски документи за самоличност, за да пътуват и да откриват сметки за прехвърлянето на парите. Съвместната историческа комисия между България и Северна Македония постигна съгласие по три спорни въпроса. Това обяви специално за посвети у нас професор Иван Илчев. Напредъка за Гоце Делчев няма. Според историците, поставеният срок за постигане на пълен компромис 10 ноември е, цитирам, абсолютно нереалистичен. От Брюксел Бойко Борисов и Ангела Меркел отново изразиха подкрепа за евроинтеграцията на Западните Балкани. На 10-то заседание на историческата комисия и след година прекъсване, историците от двете страни на границата са постигнали умерен пробив. По време на българската държава, първата българска държава, в територията, която е днешна Македония, е била разпространена книжовността и образованието, благодарение на Преславско-Плиската книжовна школа и Охридската книжовна школа. 30 минути преди края на заседанието е започнало обсъждането и на Гоце Делчев, чието дело и личност са в основата на националната митология на София и Скопие. Остава море, океан от въпроси, които не знае кога точно и как ще бъдат решени, а някои от тях със сигурност няма да бъдат решени. Скопие няма план Б, ако България наложи вето на преговорния процес със Северна Македония. Верувам дека комисијата ќе излезе со успех. Не разработувавме никогаш план Б, затоа што пополека тогаш се откажуваме од планот А. Планот А е опцијата, а тоа е нестрпение, внимателно. За 3 години историческата комисија се разбра за цар Самуил, светите братја Кирил и Методий и свети Наум. Ключов момент за работата на съвместната историческа комисия ще бъде 10 ноември. До тази дата се очаква двете страни да постигнат видим напредък в отношенията помежду си. Срока 10 ноември беше поставен от премиера Бойко Борисов. Тогава София и Скопие ще съпредседателстват така наречения Берлински процес. Абсолютно нереалистичен. До 10 ноември вероятно няма да има друго заседание на комисията. София не признава така наречения македонски език, македонско малцинство на територията ни и настоява за коректно интерпретиране на общата ни история. Още новини ще намерите на сайта ни. Следва спорт с Илиян Ненев. Спокойна вечер!